Здравейте, приятели! Аз съм Катерина Пламенова Янкова. Днес ще ви покажа видео, с което ще си покажа слънчевите очила. Запомнете, това видео не е за да се фукам или нещо такова. Просто не се сетих друго. Нека започнем с първия чифт. Те са много малки. Ето ги. Много са ми сериозни. Да. Добре. Ето ми ги и другия чифт. Те също са ми от малка. На Барби. Има една перутка. Тези са ми от голяма. От малка ми са, но са ми точно по мярка. Чакайте, че държа в телефона си в едната ръка и ги отворя да ви покажа тук. Тук са на лапички. Да, и от другата страна е така. Нека ги затворя. Тези са ми от рождения ден. Не са ми от малка. На своя луна са. Добре. Те също са слънчеви. А това не са камъчета. Между другото. И на мен тези най-много ми харесват. Защото се вижда червено. На Барби са, но имат брокат тук. И пеперутки. Ето, даже ми се вижда телефона. Да. И на отвора. Опа. Пуснах. И на отвора. Тук мисля, че пише Барби. Да. Барби пише. Не мисля. Пише Барби, но не мога много да го покажа. Защото съм с една ръка. Добре, това беше много кратко видео, но нищо. Следващия път ще гледам да е по-дълго. Добре, това беше от видеото. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте thumbs up и се абонирайте за канала ми. Много ще се радвам. Довиждане! Муа!